Spirit, lead me where my trust is without borders. Let me walk upon the waters wherever you would call me. Take me deeper than my feet could ever wander, and my faith will be much stronger in the presence of my Savior. Spirit, lead me where my trust is without borders. Let me walk upon the waters wherever you would guide me. Take me deeper than my feet could ever wander, and my faith will be made stronger in the presence of my Savior. You call me out upon the waters, the great unknown, where feet may fail. And there I find you in the mystery, and oceans deep. My faith will stay. The ways are long to deepest waters. Sovereign rain will be my guide. When his will love years of me. You never fail, and you won't stop now. Spirit, lead me where my trust is without borders. Let me walk upon the waters, wherever you call me. Take me deeper than my feet could ever wander, and my faith will be much stronger in the presence of my Savior. Spirit leads me, Spirit leads me, Spirit leads me. Take me deeper, take me deeper, take me deeper into you. Така, добро начало, не? Приятели и неприятели, здравейте, познавате ме. Отново ще направя едно много противоречиво видео. Не за мен, а за вярата, която ми е дал Господ Исус Христос, Йешуа Хамашия, Отец, Син и Светия Дух. Само да отбележа, който не му слуша да бяга, на който му е интересно, иска да чуе нещо, не за мен, а за Библията, Божието Слово, Исус Христос и Господ Бог и Светия Дух,
да заповяда на масата. Аз ще ви сервирам. Така, да започнем. Даже не знам откъде да започна. Няма и тема, за която да говоря. Просто искам да се излезе душата. Понеже имам много да кажа. Много. Не за друго. Понеже Господ ми е дал изключително много. И е грехота да го крия. Ако иска някой да чуе и да вземе нещо от това, което вярвам, че съм разбрал, е добре дошъл. Който не, пак е добре дошъл. И истината, че изобщо не е тук. Даже не знам откъде започна. Моля те, Господи, на святи души, Исусе Христе, молим някъде. Да, откъде? От последните дни, в които живеем на този кирлив и извъртен свят. Да, също някак си замисля. Това е темата. Даже не знаех каква е темата, честно да кажа. Чудих се, мудих се. Но в крайна сметка май това е темата. Последните дни на този кирлив свят. И най-тъжното е, че над 95, ако не 99% от хората, които живеем в този свят, не го виждат. Защото, както каза Библията, Божието Слово, Исус Христос, Сатана е сложил люспи на очите на хората, за да не би да видят славното благовестие, да не би да повярват, да се спасят. Но при положение, това, което аз вярвам, това е лично мое мнение, и статистиката, че около 70% от света, в който живеем, е приел белега на звяра, маркера на звяра или на английски The Mark of the Beast. Съответно, над 70% са чао, пълно чао. В какво се състои белега на звяра? Според мен, това е лично мое мнение, мое вярване. Който иска да вярва, който иска да не вярва. Семията е. Според мен, белега на звяра, както от времето на Моисей, когато е отишъл в планината Синай, да получи 10 Божи заповеди от Господ. Има няма 40 дена и няколко милиона израелтяни, които са го следвали. И вечно са мрънкали. Защо Господ ги е изкарал от Египет? Макар че той ми дал храна от небето, вода в пустинята, месо е падало от небето и така нататък, 40 години ги е хранил, а са тръгнали без нищо. Неблагодарни хорица е моето мнение, скромно. Не случайно, по принцип, който ми е приятел от по-дълго време, знае, че всичките мои видеа за Господ са на английски. Понеже Исус Христос е казал, че никой не е пророк в собствената си държава. Дори неговите израелтяни, не евреи, израелтяни, това е мое мнение, не са го приели и са го убили. Макар че е бил роден сред своите, те са го презирали, защото говори Божиите думи, Божието Слово. И поради тази причина до сега никога не съм правил видео на български. Ето съм правил много велики. Но понеже Фейсбук ми закри стария профил, в който имах поне 200-300 приятеля, които не съм виждал никога, английски говорящи, не са българи. И понеже вярвам, че Господ ме подбуди от тук нататък да почна да говоря на моя народ, българи, Бог Ари,
България, Божия народ, израелтяните. Най-стария народ на тая кирлива земя. Пита с Гуловче. Барем някой чуй. Семията. Честно ви казвам, семията. Мисля. Но, пак да говорим за последните дни. И това, което вярвам, че имам да кажа на хората. Тези, които все още не са приели. И така, малко фъфля, пия бира, пуша цигари, напълно out of context и така нататък, и за повечето църквяни. Аз не съм никакъв християнин. Но ме боли косата от тяхното мнение. Както и за мнението на всички. Единственото мнение, което е важно за мен, е на Господ Бог Исус Христос, който е умрял на кръста за мен и за тебе. И вярвам, че в ден днешен, 5 години и половина, от 2018 година, 9 февруари, когато ми проговори, махна моето сърце от камък, ми даде ново, даде ми своя свят дух, който и преди да беше в мен. Тогава се случи чудото да повярвам. И от тогава до днес не ме е оставил. И твърдя с цялата си отговорност, че до ден днешен ми говориш всеки Божи ден. Независимо да съм пил, пушил, друсал, каквото и да е. Най-малкото, защото вярвам, че съм избран от него. И независимо кой куша плямпа от църквяните. Ти пиш, че пушиш, не може, Господ ще говори, бе. Но знаеш, той не говори. Не знам. Също знам, но няма да кажа. Та, за последните дни, в които живеем, приятелчета. Ако искате ме слушате, ако искате не, това е ваша воля. Аз всяка сутрин се събуждам с идеята, и това от 5 години насам, да кажа на един човек, който да повярва. Дълго време се тормозих в местността, която живее. Турска част, помашка, мухамеданска. Българи, които вярват в Аллах. Аллах, между другото, ако някой иска да проучи темата, означава змия или дракон. А Аллах Акбар означава великата змия, както е описано в Библията. Не някаква дребна змичка. Макар че това е друга тема, според мен в реалното физически свят, в който живеем, е точно един паразит, едно микрочервиче, който се закача към нас, към нашата система нервна, обикновено в стомаха, може и в мозъка. И всеки един от нас има такива паразити, които могат да ни влияят. Ще ви дам един пример. Моя личен пример. Когато повярвах, едно момченце, евангелистче, като мене, на което момче, душе, надявам се някой ден да гледаш това видео, братле, макар че ме блокира, и той ми беше отворил на тази тема. И той ми беше казал този съвет. Когато имаш някакъв проблем, независимо какъв, аз имам огромен проблем с агресията и нервите. Който ме познава, знае, че е така. Много рязко ми кипва канчето, късме фестила и така нататък. И това момче ми даде този съвет. Когато се ядосаш, и ако имаш силата и волята да не реагираш, да се вслушаш в тялото, което е Божия храм, и да видиш откъде идва тази злоба, така да го кажа,
ще разбереш, че не от тебе, ами нещо те кара или те подтиква да агресираш и то ти дава импулс. От тебе, Вилю, или от тебе, приятел, който гледаш, зависи дали ще слушаш този импулс или както има една светска приказка, брой до 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 и пак помисля. И реших да послушам неговия съвет. И за първи път, когато успях да го осъзная този тънък момент, даже не помня кой ме ядоса, защо, какво, но съответно кипнах като чайник. И аз да реагирам, но се сетих за... Според мен това не е от мен, че съм сетил, просто слава Богу. Той ми помогна, понеже вече бях приел неговия свят дух. Ми помогна да се осъзнае, че всъщност това не съм аз, понеже ние не сме възпитани, ние не сме родени злобни. Света ни прави злобни, за обикаляща ни среда. Ни прави всичко гадно, идва, ние се раждаме чисти. Като всяко едно детенце, което е родено на този кирлив свят. Има 3-4-5 години и дете почва да лъжи, почва да краде от майка си, баща си, почва да се бие, почва да псува. Малко по-късно почва да пие. Някой негов приятел, брат, авер, предлага трава, наркотици и така нататък. Айде да откраднем това, ще изкараме пари. Знаете за какво говоря. Да не изпадам по трудности. Та, в този момент, в който кипнах и се ядосах, обаче Господ ми даде спокойствието да се вслушам откъде идва тази ярост. Тогава осъзнах, че тази ярост идва от стомаха ми. И ако направиш твоето проучване, човеко, ще разбереш, че най-много паразити има в стомаха ни. И съответно усетих нещо като импулс. Бзз, бзз, бзз. Нещо, което трябва в този момент е моят съвет към тебе. Всеки един от нас се знае какви са му проблемите. Когато дойде този тънък момент, в който в моят случай да се ядосам и успееш да запазиш самообладание, самоконтрол, тогава ще разбереш откъде идва този сигнал, този импулс, който бих нарекал по-точно. И в моят случай беше от корема. И когато не му дадах поле за изява на този паразит да вземе надмощие над моето мизерно и слабо тяло, не се слушах просто в неговия глас. А пък другия момент, че на 9 февруари 2018 година Господ, когато ми проговори и повярва в него, халелуя, халелуя, той ми обясни, имах блаженното време да прекарам поне 5 часа с него, може и повече. Някъде от 7 часа вечерта, поне до 12, 1-2. Разпитах го толкова много неща, да карам поред. Той ми обясни първо, че в нашия материален свят, физически, демоните са и микроскопични червичета, паразити, които така иначе няма къде да избягам от тях. Дори най-бруталния мога го чекнеш да го провериш в Google, Hydra vulgaris. Нарича се сладководна хидра. Всяка една чаша вода, която пиеш, то се намира там. И обикновено влиза в стомаха. От нас зависи дали ще го храним този паразит, той ще се вкопчи,
и съответно каква киселиност има нашето тяло и така нататък, pH и бля, сега да не ви обяснявам, който има желание му провери тези неща. Но то паразит, хидра вулгарис, например, сладководната хидра, това е, поне от моето проучване, единственото безсмъртно същество, на което му отрежеш той има 8 пипала, едно от 8-те пипала, да го оставиш на сух режим, глад, то ще се изяде от това отрезаното пипало, или не знам как го нарека, пипало да речем, или ръка, крайното. От отрязаното излиза друго същество, а от тази отрязаната част излиза ръка. Един учен, полски, ако не се лъжа, беше направил такъв експеримент. Режи го, наколкото го режиш, като червия подобно. Режи го на 2, те стават 2 червия. Режи го на 4, стават 4 червия. И като Божието слово казва, червия не умира. И не съм много сигурен, но бездънната яма може би е нашия стомах, който няма наяждане. И там се развъждат без край черви. До момента, в който ние не решим да постим, да се молим, пост е много важно нещо, защото те тогава умират за дни. 3 дни изчезват. Както Исус е казал. Изчисти храма си за 3 дни и аз ще вляза вътре. Според мен, моят прочит на този текст е пости 3 дена, моли се, чети словото, да нахраниш духа си и ще видиш резултата, приятели. Друго, какво ми каза Господ? В първите 5, 6, 7 часа, които си говорихме, понеже, когато ми проговори за първи път, това вярвам, че на всички мои приятели съм му казал, няма да се повтарям, но ще го разширя малко. Понеже преди да повярвам дори, много се интересувах от потопа. Дали се чува на 12 000 години, както тибетците разправят и индийците и така нататък, Кришна, Вишну, Шива, Сатана в други форми. Затова винаги е син, винаги има тризъбец, Нептун и така нататък, но това е друга тема. Като ми проговори за първи път на 9 февруари 2018 година, първите 5 въпроса, които му зададах, беше: защо на мен? Защо на мен? Господи, защо ми говориш на мене? Който ме познава в този ми профил, 99% от хората се познаваме лично. И ме знае такъв бъкук бях. Извратеняк, наркоман, предател, злобар и така нататък, и така нататък. И аз го знаех дълбоко в себе си. И не можех да повярвам, защо Господ говори на мен. Такъв мизерен тип. А и аз усещах, че съм на дъното от моя живот. На дъното. Правих най-грозните работи, които някога съм правил. И се наслаждавах. Бях кокаинов наркоман, за което си мечтаях цял живот. И оттам е и Холивуд. Всеки един от моите набори, от моето съсловие, който е гледал белязания, нали, Холивуд, си е мечтал да бъде Пабло Ескобар или белязания Ал Пачино, кокаинов наркоман, който мрази всички, дори и жена си. И така нататък, така нататък. И аз си го знаех. И първите ми 5 въпроса към Господ бяха: Господ, защо мене? Защо мене? Защо избра мене? Защо избра мене? Защо ми говориш на мене? Какво съм го заслужил? Той ми отговори първи въпрос: защото ти го носиш в себе си. Аз съответно: какво нося в себе си?
Той ми каза словото. Ма какво слово? Е, така му говорих. Мислям, като не е църквяни. Като мано. Ма какво слово носа в себе си? Бях прочел 20 страници от Библията. Точно 20 страници. От Стария Завет. Обаче Господ беше безкрайно добър, милостив и търпелив. Да изтрая моите глупости. Да ми каже, ти го носиш в себе си. Още като си бил на 2 години и половина, а понеже майка ми на 2 години и половина ме донесла тук в Кърджали при баба ми Елена. Бог да я прости, милата баба Елена, защото вярвам, че това е наследството ми от нея. И вярвам, както и Библията казва, че грешниците, ако един грешен родител отрича Бог, 3-4 поколения ще бъдат наказани. Но ако един родител бъде вярващ и следва Господа и Неговото Слово, Исус Христос, 1000 поколения назад ще бъдат благословени. И аз съм живия пример в това нещо. Нямам 1000 примера, но не мога да ви направя един час видео. Не, мое 100 часа да ви направя. И ето кратка скоба, че доскоро вярвах, че трябва да правя около 20 минути видео, да отнемам времето на хората, ако могат повече хора повярват, Сега вече не ме интересува. Последното нещо съм от тези тиктокъри за 3 минути ти казва, Господ си му ти каже нещо, Бог ще благослови и така нататък. И още ме интересува, който иска да слуша. Мога ви говоря с седмици, но според мен дори нямам и толкова време. Защото света се сгумняса толкова рязко, че само гледай, стой и гледай. За баба. И Господ. Господ, кой ми каза, ти го носиш себе си. Какво нося? Словото. Ма как ще го нося, съм прочел 20 страници. Той ми каза, когато си бил на 2 години и половина и баба си държала така в ръчичка, те дундурка в пелените, докато съм бил такова пеленаче. А баба беше много вярваща, православна, но четеше Библията и много вярваща. И той ми обясни, докато ме дундуркала така в ръце и е чела Библията и е следвала какво пише там. Чете, Господи благослови. И Господ ми показа да го видя в видение. Така съм едно такова пеленаче. И буквално главата ми е тук. Господ стои зад мене, зад баба. И баба като го помоли искрено от сърце, като вярващ човек. Благослови го, помилвай го. И това направи така. И помазва, погалва, а всеки един допир от него е помазание. Както онази жена, която се докоснала само до дрехата му. И е била изцелена. Колко повече неговия допир, неговото присъствие и неговото помазание. И Господ ми показва, не случайно така съм лизнат тук, точно в тази посока. Защото в същата посока Господ ме е галил и помазвал. И той така ми каза. Баба ти стотици пъти се е молила за тебе и стотици пъти съм те помазал. Затова съм толкова благословен. Нескромно казвам. И да продължа нататък. Се развълнувах. Оттам нататък. Пак го питах. Добре, защо мене баба се е молила за мене? Аз какво съм виновен? Баба, що ми говориш на мене? Не мога променя, като се знам какъв наркоман съм, баколк, извратеняк и така нататък. Крадец, предател на приятели. Много приятели съм ги предал за 5 лева. Образно казвам, за един масур. Съм ги лъгал. Което си е живо предателство. И много приятели загубих. Истински. Или поне така си мисля сега да я знам.
Но си го знаех дълбоко в себе си, но пред Господ не можах да го скрия. И го питах 100 пъти, 5 пъти, не 100 пъти. Защо мен, защо мен, защо мен, защо мен? И около, след като ми обясни, че баба ме благослови, се е помолила за мен той да му благослови 100-кратно и повече. После викам, добре, пак защо на мене? Как така ще ми говориш на мене? И аз, колко други хора има, защо на мене? Като се знам къв съм. И Господ това ми обясни. Представи си другите какви са. Що му говоря на тебе? Само си представи, другите какви са. Шок. Пълен шок. Гледах, чудих, пулих се. Не мога повярвам към... Ако аз съм учителите хора, дето ходят по тази земя, аз знам какъв букук съм. Какви са другите? Какви са другите? Бедна ми е фантазията. Но пак, за пети път го питах. Господи, добре, остай другите, остай какво нося в себе Словото. Между другото и това е много важно за Словото и носенето на Словото. Ако някой от вас, който гледа това видео, това свидетелство по-скоро, има дете, внук или така нататък, благословяйте го, помолете Господ да го благославя това дете. Защото Господ си върши работа. Той чака да я свърши. От нас иска само да го помолим. Петото нещо. Петия път, след като го попитах, защо аз? Той каза, защото знам, че кажеш на всички. И това искам от тебе. Искам да кажеш на всички, че аз говоря на всички, но никой не ме слуша. Никой. Почти никой не ме слуша. Аз говоря на всички и повечето хора в света, както и като мене, ние го наричаме вътрешен глас, шесто чувство и какви ли не глупости, интуиция, но е Божия глас. И всеки един от нас, и ти, приятел, много добре знаеш за какво говоря вътрешно в тебе. Че когато не го слушаш този глас, който ти подсказва нещо, и не го послушаш, знаеш, че после ще страдаш, ще плачеш и си кажеш, защо не го послушах този глас? Защо не го послушах? Независимо какво е. Всеки си знае и всеки си има поглед от нялата към манари. Така започна моята вяра в Господ. И си говорихме и ми показа. Но както ви говорих за потоп, показа ми потопа. Обясни ми как се случва. Показа ми го. Дори с физиката мога да ви обясня, че най-лекия газ в нашия свят е водорода. Да, водорода. Това е най-лекия газ. Над нас има един купол, който се нарича твърта. В по-старите преводи от Библията е твърта. В по-новите небосвода пак е свод. Свод. Небе, свод. И така нататък. Който е flat earther, плоскоземец, ще ме разбере. Другите сета. Не ме интересува. Защото и тази народа, че последните 2-3 седмици доскоро на всички е тук долината на широките гащи, Кърджали. Се опитах да им проповядам, не ме знявам, не им разправям. Повярвай, всички се базикат и моя грешка е тяхна, понеже Божието Слово казва, не да фърляш диамантите и перлите на прасета, защото се обърнеш, ще се захапят. Аз фърлих на много прасета, много диаманти, много перли и почти не ми изядаха град смула. Да, ето сега едно свидетелство пак. Господи, моля да караме в линия. Да, това е линията. Направо. Няма да крия,
че доскоро, от 5 години повярвах и дори 1 година след като повярвах, не спирах да продавам трева. Както цял живот от 96-та година насам. Или не бокуци и наркотици. Когато можех, на който можех, и там ми е голямата грешка, че много мои приятели ги предадах. Защото съм откраднал 5 лева от една 20-ка, ама такъв бях. И преди месец и половина значи до сега съм ходил 3 пъти на пост и молитва, самичък. Никой не съм си позволявал лукса да взема дори една цигара с мен, пък камо ли трева или нещо друго. И според мен това е правилният начин, само да кажа. Според мен това е правилният начин, ако ходиш на пост и молитва в планината. Аз отивах там, защото бях прочел един текст от Библията, който казва: блажени са търсещите лицето на Господа по билото на планината. И го последвах този текст. Някакси ми резонира с сърчицето, което Господ ми е дал. Новото сърце. Господо. Защото е много важно да се помолиш на Господа, махне това старо сърце от камък, което мрази всичко и не обича нищо. И да му даде ново. При мен се случи, слава Богу, 2 седмици след като повярвах. И клекнах около нея и се помолих на Господ. И той ми го даде. А той това чака. Той е щедър във всичко. Пак има един текст в Библията, който казва: има един, който все му се свити и се не му достига. Дявол, Сатана, Луцифер, Гавриил. Моят мнение. А има друг, който винаги винаги има още и никога не е в оскъдица. Господ, Бог, Исус Христос, баща му и Светия Дух. Та, при месец и половина с 2 братлета, Десо, ти си един, и ичката други. И 3-мата, е такива като мене. На пушалки и така нататък. Да не говоря за момчета. И запознаем се, говорим си това, и ги надъхах. Ама се качам в колата, ще ходим на язовира, да постим, да се молим и да им предам каквото знам. Каквото вярвам, че знам, че съм учил от Библията. И така, на 3 август тази година, 2023, ще тръгваме на пост и молитва. И ставам около 10 часа. Пияно кафе с брат ми и майка ми. И брат ми свива една 120-ка. Който ме позна, знае. Той не стори пуши. Не са тънки, не са къси. И брат ми свива една. Вилю, ще пушиш ли? Дай, сдърпна един път. Още един път и го спушим целия. Тръгвам да върша някаква работа до магазина, това, бля, да заредя колата. Да взема на кучето храна на копката и където и да хора обаче, се зад мене, около мене джипка на жандармерията. Гледам ги 10 часа на кръглото до пазара. Отиваме там до Осетия, пак до мене мината. Те ко са разджиткали толкова рано, са не спали да обикалят, па жандармерия, както майното. И в крайна сметка става 12:30. И прибирам се вкъщи, оправям багажа, разбирам се с момчета, да мина да взема един и да мина да взема другия. И вкъщи оправям багажа, там палатки, малатки, дрехи, брадови лопатки. И за съжаление в мен имах 5 грама трева вкъщи. Слава Богу, че. Слава Богу. Слава Богу. Алелуя.
И оправих багажа и нали, дяволчето в мене отляво. Вземе едно грамче. Господ, от друга страна, не дей. Сега планината ще взема. Какво ще стане? Господи, сори, ама ще слушам дявол. Аз слушам те. И Господ, както винаги, окей, твое решение. Да, ще го кажа. Даже не го изкрих. В една куха тръба, да не казвам, че не ще го кажа. В лопатката има куха тръба и там го сложих. Даже не съм го укрил. Някъде дълбоко или какво си. Така го сложих. Напушен като гъс. Кръв червени очи. Минах, взех един Десио. И минавам да взема яичката. Вземам го от нашата улица. Карам напред. Зад мене пак господата джендъри с качулки. И точно тръгваме вкъщи. Вземам яичката и се сещам, че забравих джапанките. Правя един обратен. Спирам пред къщи. Махам колана. Мамо, и ни сирени. Към коста, господа, пичове полицай. Нямаш колан. Викам, как да излезна от колата с колана? Как се не става? Ти го махна, примерно. Добре, окей, да, преди 2 минути го махнах, преди да направя завоя на обратно. Окей, пиши ми фиш. Жилетка, пожарогостел, да, всичко имам. За страховка, да, всичко имам. И така, докато излезна от колата, да дам документи, да отворя багажника, нямам ли оръжие, нещо поглеждам. Около 10 коли. Джендъри, качулки, риски и всякакви тем подобни зомбита. Ма на качули. И ще ме тарашат. Тарашат, какво не тарашат. И направя дългата история накратко. Поне 10 коли чингета, поне 20 куки. Дойдоха и лаборатория с тест. Теста ми стоя поне 10 минути в устата. За последните 5 дена бяхме изпушили с брат ми поне 5 грама. И преди 2 часа бях изпушил на 120. И в мен имах 1 грам. Накратко. Теста. Нищо. Имаше и куче. Белгийска овчарка. Да, за славата на Бога и това ще кажа. Багажника пълен с багажи. Палатки, малатки, дрехи, нямаш какво. И джендърите с качулки ни казват, разделете, 3 момчета сме, разделете на всеки багажа на 3 купчинки. И аз през цялото време, през 1 час, не спрях да се моля. Господи помогни, ще ми повече трева неща видя. Моля те, 100 път съм му казал, но 100 път бях искал. Защото щяха... Не е друго. В крайна сметка, и даже в един момент това си казах. Не ми пука. Ще ме фанат с много грамче, ще ме фанат на пушен, ще ме губят. Сета. И ни 1000 лева, ще ми дам и толкова. Това ми е за 40 години, никой не са му фащали с нищо. Пак слава Богу, един път ме фанаха с един фас, ама като го сложиха в София на първо или трето район, къде беше там, до автогарата, ме фанаха с един фас. Като го сложиха на везната беше 0,0,0. Та пак се размерах. Фанаха ме и нямаше нищо. Това беше толкова леко, че не важиш. И за втори път ме фаща и в момента аз си казвам, Господи, когато твоята воля, как ме фанат, ще си платя там какво трябва.
ще лежа там 24 часа, бля-бля, след това нищо му ми направят за един килограмче. Нищо. Ще платя 1000 лева на адвокат, 1000 лева на тях и fuck off. Тървули. Та. И идва и кучето. Влиза в колата, души и ми каза да изкарам багажа. И само си фащам багажа и знам, че даже не съм го скрил, просто в една траба, в една лопатка, в една брадвичка, стои там. И знам, че кучето само да душни и край. Изгарам. На 2000 дарки. Аз съм бедно момче. Трудно ще бачкам бая време за тях. Не за друго. Бачкам за 1000 лева на месец, смятай, 2000 кога ще ги платя. Да. А отделно им ми вземат и колата. Пак за 2-3 хиляди сета. Но, това е. Повече не му направят да вземат пари. Не мога вкара затвора, не мога направят нищо. И тръгвам да варя багажа. И си викам, аз вярвам, че и твърдя, че си говоря с Господ от 5 години сам. 5 години и половина. И Господ ми казва, взимаш първо торбата, където е тревата. И я слагаш на отзаде. Всички други багажи пред нея. И слава Богу, че реших да взема кучето и му взех някакъв пакет за храна. И ми каза, където е торбата с тревата, върху нея нахвърляш кучешката храна. Алелуя! Колко е добър Господ, не мога да го пиша. И кучето идва. И аз опитвам да не гледам, нали? 20 чегета ме гледат в очите, краката ми треперят, очите ми кръв. И се опитвам да се държа на положение, колкото мога. Сега е смешно, но тогава ми се дръпна въшкията и яката. И кучето отива, ама точно е така с периферията го поглеждам и към мамицата ми. Тъпес, точно къде трябва, че си навре големия биологически нос на тази тъпа овчарка. И точно тръгва, ама само цяло го. Обаче, тук е храната на моето куче. И тръгва веднага към храната. И слава Богу, пак Господ ме обърка във всеки един мозък. Човечета. На кучето, на стопай на кучета, в някой за всеки. Това е Господ. Това е някой началник на полицията и джендър. Или сатана. Тук е една скобичка сатана. Мога ви говоря, но ако вие запазите тишина, то не знае какво се случва тук. Освен ако не сте набодени с маркера на звяра в ръката или за челото. Ако ме разбирате. Ако не сте маркирани на челото или на ръката, не може. Мога да слуша какво говорите и както е. Та кучето. Отида го на душе, мръдна се веднага към храната и полицайчето го дръпна. В крайна сметка, така мога да ви говоря много. Но в крайна сметка идеята беше да говоря за последните дни. Разминах се. Не ме фанаха нито с това, че съм напушен, а теста ми беше 10 минути в устата. Нито кучето на душе, това, което ми беше под носа, най-толкова му беше от носа и даже не беше скрито. И то го на душе, просто ченгето го дръпна. Халелуя! Халелуя, брава! Това, което искам да кажа за последните дни, което беше темата, малко се разширих. Според мен, днеска е какво е? Само да видя. 18. До една седмица, до края на месец септември се случи нещо нечувано, невиждано. И ще започват малките страдания на този свят. Дали ще са извънземни, дали ще е война, дали ще е атомна бомба, сета. Нещо грандиозно. И затова вярвам, че Господ ме подбуди да ви го кажа.
на те, които не са вакцинирани и тествани и нямат белега на звяра в тях. А дори едно тампонче, тук пак конспирации, едно тампонче в нослето, антигенен тест, антиген, както и генна терапия с спринцовките, вакасин. Вака означава на латински крава или златният телец, както Моисей, като е ходил в планината. И Арон, брат му, първосвещеника на Израил, взема 40 дена е забрал какво е проповядвал и си е свалил гердана и са направили едно златно теле, пред което се кланят. Но там идва думата vaccination. Vaccination. Да се поклониш на златното теле. И тук още по-надълбоко малко да бръкна. Имам един, моят най-добър проповедник, който следвам. Канал му в YouTube се казва Откровението на Исус Христос или Revelation of Jesus Christ. За мен това е най-добрият проповедник. Както той казва, че там е есенцията. Че живеем в момента в Библията започва с Битие. Следващата книга е Изход. Изхода от Египет. И това има много такива хубави откровения. Това аз нарича Откровение на Исус Христос. Че откровението на Исус Христос в този канал е точно това. Да излезем от Египет, от греха и от света. И аз лично, моето мнение е, че до 2 седмици ще дойде грабването за най-чистите и неопетнените, които не заслужават страданията. Както се казва, ще ви избавя от всяко страдание. Но както пак казва Библията, Божието Слово, ще има и вярващи, които ще останат. Такива, които ще трябва да се пречистят. Аз вярвам, че съм от тях. Аз съм пълен шит. С извинение. И си заслужавам всичко. Но вярвам, че Господ ще ме използва през това време да спася поне една душа, за което вярвам, че съм роден. И защо ми пука ти какво вярваш. Но се надявам да повярваш в Божието Слово, Библията и да имаш връзка с Него, с Твореца. И да се слушаш това, което Той ти говори. И общо взето, само време ще покаже дали съм прав или не, дали съм Божий човек или не. Но следващите 1-2 седмици, ако не се случи някакъв пълен дизастър, хора, мога да говоря много, друго видео ще. Чао!